Надявам се, че наистина ви харесват. Знам, че доста време не съм правил клипчета. Но всъщност най-накрая завърших моста. Току-що се връщам оттам. И най-накрая може да отидем до Nether Stronghold. Но първо искам да намеря червено цвете. Ако има. Оп, ето там видях. И искам да почна да правя нещо като килимче, може би, от овцете за къщата. Между другото нещо ми налагва, така че не съм много сигурен как ще излезне. Така че извинявам се, ако качеството или видеото не са хубави или лаги. Но това лято най-вероятно ще си купувам нов компютър. Надявам се. Ще видим как ще протече. Дали въобще ще мога да събера някакви пари, защото наскоро си купувах слушалки и такива неща. Сега. Така. И ела тук, хубавице, ето теб. Нищо ти ставаш. Ето така. И имаме твърде много черни, затова ще направя тази в червено. Така. Изпробвам микрофона да е на малко по-ново място, така че може да се чува малко по-различно от обикновеното, но това не е лошо. Нямаме абсолютно никакви ресурси от миналия път, които да сме намерили, само камък не ми вървеше просто явно. Сега искам да обера червената вълна. Така. И тези малките още не са пораснали. Трябва да растете по-бързо. Не бях ли оставил 4? Не знам. Това е странно. Така, тук има малко паржоли, които се пекат. Спекли са се. Така. Сега, ако мога да си спомням откъде се правеха едни опции, няма да зле, го е. Така, по-добре. Сега. Чуда се наистина да отидем ли в Недъра или не. Така ли се правеше? Не, ето така. И ще почнем да си правим нещо като килимче за къщата. Тук няма да мога, но там май ще мога и там няма да мога. Но тук ще мога. Така. И ще направим нещо като килимче на земята. Не виждам нищо лошо, честно казано. Но няма да е напълно червено. Червено ще е само от тук нагоре по стълбищата. Иначе ще го направим по друг начин, което ми напомни, че трябваше да обера и другите. Белите и черните. Има повече черни отколкото бели. Което означава, че трябва малко да поработиме върху белите. И да, вярно, с бутон съм забравих. Така. И мисля, че вече се досетихте как точно ще го направиме. Под останалото ще е нещо като шахматна дъска. Ето така. Да, мисля, че ще се получи добре. Сега, останал ми е малко камък, не го взех целия, не знам защо. Имам и доста моркови. Така. Diamond криката със сигурност ще си остава тук. Enchanting Table направо ще го взема и ще го поставя долу в мазето, където започнахме нашата Enchanting стая. И ето
Там се пада. И за сега до кой левел може да... 18-ти! Не е зле. Ще направя един енчант на Iron меча. Да видим нещо хубаво. Knockback 1 не е зле. Така, и изхарчихме първите си 6 левела за този геймплей. Това е постижение. Така да оберем фермичката. Знам, че тези ферми горе престанах да ги обирам, но просто не ми се занимава, честно казано. Не знам дали няма да ги сваля долу, т.е. да го направя по-обширно и да ги направя по-големи. Но ще видим. За сега ще остане така. Със сигурност и Diamond меча ще си го оставя тук, защото в недъра ми лаги адски много. И въобще не ми се рискува да отидем там и да умрем. Или нещо от сорта, и ще остане някакви неща тук, които точно в момента не са ми нужни. Така. И няма смисъл да нося две кирки. Брадва лопата също няма смисъл да нося. Не, лопата ще взема. Така. И нека да отидем в недъра и да видим дали ще може да вземем всъщност нещо. Не знам защо така ми лаги. Може и да е от текстур пака, но не съм сигурен. А може и да е просто от компютъра ми, като няма нищо. И сега. Мост се оказа очудващо дълъг. Не очаквах да е чак толкова дълъг. Очаквах, честно казано, да ми отнеме по-малко време. Но наистина е доста дълъг. Така че най-вероятно няма да спринтирам тук, защото ще изхъба твърде много хънгъра си. Нямам никаква храна. Аз съм идиот. Аз съм пълен идиот. Как мога да забравя храната? Нямаме избор, освен да се върнем и да вземем малко храна. Да. Това беше доста голяма издънка от моя страна. И само за в недъра мисля да го направим на дефалт. Ето така. Ще отнеме малко време явно. Казах малко, така. И сега купасото се поправи. Със сигурност. Със сигурност не изглежда хубаво като в Fateful. Даже сега съм свикнал с Fateful и се чудим как така изглежда толкова по-гадно без Fateful. Нямах ли повече пържоли това? Така, няма да ги взема всичките, естествено. Така. И да видим дали така по-добре ще сме в недъра. Защото наистина не искам да ми лаги в недъра, докато се бием с Blaze или Skeletons. Wither Skeletons. И така, дай на някъде. Да се телепортираме. Между другото, много голяма част от това, че не правя клипчето, се състои от това, че просто сега е края на срока и ми изпитват всички наред и трябва да изкарам хубави оценки, за да мога въобще да седя на компютър и да правя тези клипчета. Днеска открих малко свободно време, тъй като утре имам тест само по биология. По биология горе-долу знам.
Но като цяло се надявам, че ще мина с хубави оценки и майка ми няма да забрани компютъра и ще мога да правя тези халипчета. Golden Nugget. Това явно е паднало от зомби. Защото наистина се наспалнаха доста, докато го направя. Тъй като по едно време ми свършиха торчес и просто се наспамиха. Така, и ето го и него. Нашият Stronghold. Така. Да. Няма гаст, предполагам. Така, тези гъби ще ги убера. Торчес само от дясната страна. Така. И първия етаж е надолу. О! И лагна. Тук има Nether Quartz. Няма да взе да го събера. Но да, наистина лаги, не знам защо. Лаги така. Но надали ще ми помогне много. Въпреки, че не лагаше така до преди няколко епизода. Мислих, че ще падна, защото има нещо там. Така. Сега. Често казвам, искам и малко от тези Nether Bricks да събера. Нали така се казаха, да, Nether Brick. И искам да сложа в моята къща, да видя как ще се получи. Защото това са едни от едни от тухлите, които ме кефат най-много. И обичам да ги слагам върху къщата си. Там виждам Blaze. Така. Колко стрели имам? 2. Това не е много добре, но ще се опитаме. Какво изчезна? Окей, what the fuck? What black magic is that? Не, сериозно, what black magic is that? Как така ще стои там и изведнъж ще изчезне? Боже, тези са станали магиосници. И тук сега става забавно. Така, първото нещо, което ще направя е една такава вратичка, която ще ми индикира, че съм насам. Така. И насам няма нищо, това е хубаво, мога да посъбера малко Nether Bricks от тази част. Тъй като няма кой няма кой толкова да ми пречи. И честно казано, крана ми ще го завърта малко, тъй като има доста светлина около мен в момента. Правя това клипче малко към 3 часа. И наистина не мисля, че е много добра идея, но както и да е. Между другото, не забравяйте да коментирате за някакви нови идеи за Minecraft и за някакви Let's Plays. Ако си спомняте, или по-скоро ако сте ми виждали Let's Play на Sword Art Online, САО, накратко, ми кажете дали искате да направя българска версия, защото е игра, която със сигурност знам, че няма да лаги, когато я пусна. И насам има нещо, защото има Fences. О, Wither Skin. Добре, този наистина ни изкара доста голям демидж. Лагна ми точно когато го видях, но не пусна за жалост глава. Така, насам май също няма нищо. Но за всеки случай ще
отваря малко насам. Тъй като виждам, че има още Nether Bricks. Така и не съм просто падаме при пигмент. Добре. Значи, че тези Nether Bricks ще ги посъбера. Така. И тук има още един фенс. Надолу има ли нещо? Примерно още един етаж или нещо такова. Не, нищо такова. Добре, не се оплаквам. Може да направим всъщност мазето в комбинация с тези Nether Bricks, защото бяло и това е горе-долу черно си отиват и може и да стане хубава комбинация заедно с Glowstone, но ще видиме. Има доста време до тогава. Другото нещо, което съм забелязал е, че тъй като няма таймер, не знам дали го споменах вече, снимам твърде много време. Затова сега ще гледам да ги правя малко по-късички клиповете. И по възможност по-интересни или така нататък. Защото забелязал съм, че и не са им кой знае колко интересни, тъй като не коментирам достатъчно добре или нещо се обърква, или просто не ми върви, или не знам какво да правя, защото си помислих, че там видях пигмент. Сега, тук вече става опасно, там виждам спаунер на Blaze. Така. А тук е открито. Опа! Тук къде ще поставим нашата втора вратичка. Ще затворим това място ето така. Като не искам никой да идва. Ще дам един торч тук. Ой, опа! Това ми изкара кълите. Дори не съм те атакувал още, бе. Изчакай малко. Така. Трябва да влезна и да го измелям. Колкото се може по-бързо. Давай! Убихме го. Така. Така. За насам ще изчака малко. Това е редстоун. Може още един Blaze. Давай! Мри! Добре, торчес. Не знам колко торчес бяха нужни, за да дезактивираш този спаунер, така че ще наслагам навсякъде просто. И това е Soul Sand, който ще събера малко. Ох, копеле! Ела ми тук, бе. Бе, ти от мене ще се криеш, бе. Бе, ти знаеш аз кой съм, бе. Така, насам не знам какво има, честно казано. Но просто тук видях спаунера и веднага реших да отида насам. Сега може да направим Brewing Stand, доколкото знам. Доколкото си спомням. Тук има адски много червени гъби. И ако чухте този звук, това е от телефона ми и трябва да го презареда. И явно това не е достатъчно за тези гаднярчета да спрат да се спалват. Мисля, че събрахме достатъчно Soul Sand. Така. Сега. Какво има насам? Стълби нагоре. Добре.
стълби надолу. Лава. Така, добре. Чест. Добре. Приема се. И изхвърлих си всички торчес. Диамант! И Gold Horse Armor. Готино. Така. Сега... май нямам друга какво да правя всъщност тук. Свършиха ми торчес. Но много... искам да видя. Каква е тази магия? Качих се тук, слезнах от тук добре, това ме кефи. Готино е. Тук има Nether Quartz. Само това ли беше? Явно. Явно не успяхме да намериме все още това за пошенките. Как беше? Забравих му името сега. Netherward май беше. И не съм, няма ли повече? Няма. Ще посъбера още малко брик, Nether брик и най-вероятно ще се връщаме в обикновения свят. И не знам честно казвам какво ще правим там, но мисля да свърша честно казвам епизода. Тъй като наистина няма какво повече да правя. И сигурно вече става доста дълъг епизода. Надявам се, че тези поредици ви харесват.